Здравейте, аз съм Петър от BG Наука и в това видео ще ви покажа как да пътувате из Европа, да се обучавате, да получавате знания напълно удовлетворени от това, което ще получите и ще направите. Ако не безплатно, то почти без пари. Ние от BG Наука доста време след започването ни нямахме дори юридическо лице. Направихме сдружение, както и в момента BG Наука е сдружение с нестопанска цел. Но това сдружение тогава започна с дейността си основно чрез проекти в Европа. Какво значи това? Има проекти, които са насочени. Тогава бяха програмата Youth in Action, Младежта в действие, насочени към млади хора, които искат да пътуват и да получат някакво обучение, квалификация, тренинг и така нататък. И ние реално започнахме да кандидатстваме, започнахме да правим проекти там в Европа, участвали сме в над 15, 20, 25 проекта, общо има сдружението. Ние пътуваме, отиваме на самата локация, там са още 5-10 държави, общо около 15-20-30 човека, зависи от проекта, и заедно извършваме някаква дейност. Уникално преживяване, срещаш постоянно нови хора. Сега ще ви покажа точно един от начините как става. Ще ви дам линк долу с няколко полезни материала, неща, които аз съм писал, линкове към Facebook страници и сайтове, но ето какво ще ви кажа. Сега ще ви покажа точно какво представлява сайта Salto Youth. Това е сайта, който ми отвори очите и реално благодарение на него успях да обиколя доста държави, да се познавам с уникални хора от целия свят, независимо от континента. Просто това е платформата, която може да се каже, че промени живота ми до една степен. Ние когато започнахме реално да се занимаваме и с това, развивахме BG Наука по-малко по-различен начин от този в момента, но това ни отвори очите и буквално ни създаде контакти с организации от цял свят. Ето какво вие трябва да направите. Не е нужно дори да имате организация, лесно може да се включите в вече съществуваща организация и дори може да кандидатствате без да членувате в каквато и да е организация, просто като себе си. Ето какво е нужно да направите. Първо важно е да прочетете реално какво е точно Salto и как да може да го използвате лесно и бързо. Най-бързият начин да започнете е първо да имате профил. Трябва да се регистрирате в сайта MySalto, създавате си профил, попълвате профила и много важно също така профила да отговаря на действителността. Влизате в Tools и от тук календара. След това давате Browse и тук вече се намират реално проектите, които търсят участници. И във всеки проект има, ето сега ще отворя няколко проекта, и във всеки проекти, които ще отворя, ще ви покажа реално какво точно е важно да се гледа и как да се процедира, за да имате по-голям шанс да ви одобрят. Първо и много важно, нарочно отварям повече, защото сега ще разберете каква е причината. Така, първото, което гледате, не е коя е държавата и искате ли да бъдете там, а най-важното е темата. Дали е релевантна на вас. Второто нещо, което гледате. Дали сте участник, който може да участва. В случая този проект, който е за Амстердам, февруари другата година, могат да участват всички държави от програма. Т.е. България може. Организира ги го NGO, което е добре. Но ето виждате сега. Има такса. И таксата в този случай е 550 евро. Предполагам, че това нещо не е просто някаква малка таксичка, а наистина сериозна такса, което предполагам повечето от вас биха просто затворили таба. И аз също би го направил. Следващия проект. Корк, Ирландия.
пак гледаме темата, гледаме държавите и виждаме, че България не е тук. Следващото. Тук е също. Темата, виждаме, че може България, това пак е в Холандия. Така, сега искаме да видим. Ето, тук пише, че проекта се финансира от програмата Erasmus Plus, Youth in Action, и за това всеки, който е избран участник по този проект, ще му бъде финансирано самото пътуване и участие, което е перфектно и предполагам, че това търсите. След прочитане на информацията, може да пишете на човека, който е отговаря за проекта и да, ако има условия, да му кажете, да, че отговаряте и че искате да участвате в проекта. Хубаво е да има личностно отношение и да се покаже защо вие искате да участвате в този проект и как на вас ще ви бъде полезен. Ето друг. Тук има да се кандидатства през бутона Apply Now. Както и тук. Ето, ние ще ви демонстрирам. Влизаме и тук веднага. You can apply for this training чрез Salto. И тук вече след прочитането продължавате и попълвате формулярите. Няма сега да го правите, като аз не искам да кандидатствам. Но чрез бутона и чрез имейла дръжте комуникация с организаторите и вижте как може да вземете участие и какво се изисква. Дори да не успеете в този проект, вие за следващите проекти може да знаете по-добре по какъв начин да участвате и да сте добър кандидат. Следващото. Ето България може да участва. Това е в Швейцария и проектът е за организации. Така че, ако ви е полезно, прочитате текста, прочитате документа и виждате, че Европа ще поеме 3, или самия проект 30% от travel cost-а, което означава, че ако отидете, ето, до 300 евро, ако отидете примерно с влак или рейс, 70% от билета ви ще бъде поет от проекта. При нас до сега, които сме участвали, всички до един са били по този начин. Така че това е стандартно, полезно, когато отидете там, храната, спането ще ви е поето от самата организация. И пак казвам, винаги дръжте контакт с лидерите на организациите по имейл или телефон и бъдете наясно какво се случва с проекта. Така, общо взето, показах набързо какво и как трябва да се случи. Тук може да си търсите проектите. Ще дам линк директно долу в видеото. Просто действайте и вижте, че това работи. Може да се забавлявате, да пътувате и да научавате едновременно нови неща. Направете го и ще видите колко ще промени буквално живота ви. Чао!